أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين बनु नज़ीर के साथ Ще продължа да споменавам събития от битката при Бану Назир. Хазрат Мирза Башир Ахмад Разиланху е написал: Светият пророк салалаху алейхи васелам също е участвал в тази битка, като такъв в собственото си отсъствие. Светият пророк салалаху алейхи васелам назначи Ибн Мактум Разиланху за имам Салат, човек, който води молитвите в Медина. Но веднъж група сподвижници, светият пророк салалаху алейхи васелам тръгнал от Медина и обсадил селото Бану Назир. Съгласно обичаите на тази война по това време, Бану Назир поеха към своите крепости и вероятно по този повод Абдулла бин Убай бин Сулул и другите от Медина са изпратили съобщение до вождовете на Бану Назир. Според някои сподвижници тази битка се е състояла 6 дни, а според други 15 дни. По този повод Абдулла бин Убай бин Сулул и другите от Медина са изпратили съобщение до вождовете на Бану Назир с думите: не се страхувайте изобщо от мюсюлманите.
защото ние ще ви подкрепим и ще се бием с вас срещу мюсюлманите. Въпреки това, за изненада на Бану Назир, когато войната на практика започнала, тези лицемери не можаха да съберат смелостта да влязат в бойното поле открито и да се противопоставят на светия пророк салалаху алейхи ва салям, нито Бану Курайза може ли да се осмелят да влязат в бойното поле срещу мюсюлманите и открито да помогнат на Бану Назир, въпреки че бяха с тях в сърцето си, биха им помогнали и тайно, и мюсюлманите дори да са осъзнавали това. Въпреки това, Бану Назир не излезе открито на полето в опозиция на мюсюлманите и вместо това се е оттеглили в своите крепости. Причините за отсичането на финиковите палми на тези дървета, както споменах, според някои тази обсада е продължила 6 дни, а според други е била 15 или 20 дни. Но според преданията, светия пророк салалаху алейхи ва салям наредил някои от тези трите да бъдат отсечени и изгорени, защото евреите стреляли с стрели и хвърляли камъни от върховете на своите крепости и дърветата им помагали в това, тъй като осигурявали нещо като прикритие. Следователно тези дървета трябваше да бъдат отсечени като защитен механизъм, а не с цел да навредят на овощните градини. Освен това е записано, че финиковите палми, които са били изгорени, са били от най-ниския клас форми. Тези дървета трябваше да бъдат отсечени, за да се спрат всички битки и да се гарантира, че няма повече жертви да има. Също така е ясно, че светия пророк салалаху алейхи ва салям е инструктирал тези дървета да бъдат изгорени в съответствие с Божественото откровение. Аллах заявява в свещения Коран: каквито и палми да отсечете или да оставите да стоят на корените си, това е било с разрешението на Аллах и за да опозори престъпниците. Според някои разкази, по време на обсадата, светия пророк салалаху алейхи ва салям предложил на евреите да сключат нов договор с него, но евреите отказали. Веднага, щом видяха дървета им да горят, евреите се съгласили да напуснат жилището си. Хазрат Мирза Башир Ахмад разделено е написал: мюсюлманите продължиха обсадата няколко дни, поредни дни, но нямаше резултат. След като изминаха няколко дни и без резултат, Бану Назир останал склонен към този конфликт. Като обикновено, светия пророк салалаху алейхи ва салям издал заповед някои от финиковите дървета
принадлежащи на Бану Назир, които били разположени в външните земи отвъд техните крепости, да бъдат отсечени. Тези дървета, които бяха отсечени, носиха вид форма, известна, която е много и обикновено не могат да се консумират от хората, тъй като е била нехаресвана. Но намерението в тази заповед бе Бану Назир да изпаднат в страхопочитание при вида на тези дървета, които се изсичат, като името на тези дървета, т.е. вид форми, е известна като лина, която е била нехаресвана от хората и нискокачествена форма. Загубата на няколко дървета може да се предотврати, загубата на безброй животи, както и конфликти и бунтове в страната. Следователно тази стратегия се оказа успешна и само 6 дървета бяха отсечени. Когато Бану Назир започна да надига шум, може би при предположението, че мюсюлманите ще изсекат всичките си дървета, включително и тези, които дават висококачествени плодове, както и то плодородно. Въпреки това, както пояснява свещения Коран, само няколко дървета е било разрешено да бъдат отсечени и дори те са били от лина. По отношение на останалите дървета обаче е разпоредено те да бъдат обезопасени дори при нормални обстоятелства. На мюсюлманите не е било позволено да отсичат плодоносни дървета на своя враг. Тази стратегия се оказа успешна и поразено от страхопочитание след обсадата от 15 дни. Бану Назир отвориха порти на своите крепости при условие, че ще им бъде разрешено да напуснат с цялото си имущество и вещи в мир и сигурност. Това бе същата договорен договор, който светият пророк салалаху алейхи ва салям вече бе представил, тъй като единственото желание на светия пророк салалаху алейхи ва салям бе установяването на мир, затваряйки си очите за трудностите и разходите, които мюсюлманите бяха накарани да понесат. В тази среда сега, в тази ситуация, светият пророк салалаху алейхи ва салям при състояние на Бану Назир и назначи негов спътник Мухаммад бин Маслама разделено да наблюдава заминаването на Бану Назир от Медина в мир и сигурност.
Споразумението на племето Бану Назир да напуснат Медина, че след като евреите се предадоха, те изпратиха съобщение до светия пророк, че ще напуснат Медина и поискаха да напуснат Медина в мир и сигурност, с условие да вземат всичките си свои вещи и каквото имат с тях. Светият пророк се съгласил, гарантирайки тяхната безопасност, и също им предложил да вземат със себе си всичко това, което имат, както камили и каквото имат с тях могат да носят, с изключение на оръжията си. Това също служи като отговор на онези, които твърдят, че мюсюлманите са участвали във война само за да спечелят печалба от враговете от тези битки. Тук светия пророк салалаху алейхи ва салям беше спечелил решителна победа срещу онези, които непрекъснато причиняваха скръб на мюсюлманите и бяха виновни за предателството, и можеше да предприеме всякакви строги мерки. И това би било подходящо, но той показа най-висока степен на милост и морал, като което им позволява да си тръгнат в мир и безопасност, и като същевременно вземат със себе си каквото могат да спестят, освен оръжията. Въпреки това е записано, че евреите са унищожили домовете си преди да си тръгнат, за да не бъдат употребявани от мюсюлманите. Условията за изгонването на Бану Назир от Медина са били следните, че Бану Назир можеха да отидат където пожелаят извън Медина. Те трябва да напуснат Медина без нито едно от оръжията си, и освен оръжия, евреите можеха да вземат със себе си всичко, което камилите им можеха да носят, и всичко, което евреите оставят след себе си, ще стане собственост на мюсюлманите. Хазрат Мухаммад бин Маслама е бил назначен да наблюдава изселването на Бану Назир от Медина, и Бану Назир повдигнаха въпроса, като казаха, че им се дължат определени дългове. Те правиха това извинение в опит да намерят причина да останат в Медина по-дълго време, но светият пророк салалаху алейхи ва салям казал, че те трябва бързо да изтеглят заемите си и че трябва да премахнат лихвите по тези заеми, защото по това време те даваха заем срещу лихва, за да ускорят процеса. По това време на този процес е записано, че има двама евреи, които осъзнават грешката в своите пътища и в тази тъмнина на нощта се присъединяват към мюсюлманската армия, изповядвайки своята вярност към ислама. Докато евреите напускали Медина, те били натоварили 600 камили с всичко, което могли да вземат със себе си. Те дори бяха разбили домовете си и бяха натоварили дървените врати от домовете си върху камилите си. Когато евреите напуснали Медина с жените и децата си, както и своите вещи върху камилите си, въпреки че в гърдите им гореше огън от тъга,
Те напуснаха по начин изразителен, че не се притесняваха да напуснат своите домове. И докато евреите минавали през пазара на Медина, докато пеели и правили веселие, за да се опитат да покажат своето богатство, светият пророк салалаху алейхи ва салям обаче не обърна внимание на това и светият пророк това очудило всички онези, които упрекваха мюсюлманите, че те се биели поради спечелване на материализъм от битките. Но това доказа, че не е била целта на материализма, а светия пророк им разрешил да вземат всичко със себе си, освен оръжията, и им разрешил да потеглят с 600 камили. И въпреки това, хваляйки се и показвайки, че не им прави впечатление, че напускат Медина, но светия пророк салалаху алейхи ва салям не им обърнал внимание на това. Бану Назир се заселили в Сирия, докато други се заселват в Хайбар, където вече е имало много еврейски крепости. И евреите от Хайбар бяха опитни в битките, докато евреите от Бану Назир бяха опитни в политическите въпроси, като такова еврейското присъствие бе укрепено в Хайбар с пристигането на Бану Назир. Сред Бану Назир е имало и някои синове на сподвижниците на Ансар. Преди исляма е имал обичай, че ако децата на една жена обикновено не останат живи, тя е давала обет, че ако синът ти остане жив, ще го направи евреин. И като такива имаше някои синове на ансарите, които бяха евреи. По този начин, когато Бану Назир напускаха Медина, тези ансари не пожелаха синовете им също да напуснат. Хазрат Мирза Башир Ахмад е написал: с голяма пишност, блясък и великолепие Бану Назир взе със себе си всичките им движими вещи. Те дори разрушиха собствените си домове със собствените си ръце, разместиха врати и дървени части взеха с тях. Записано е, че тези хора са напуснали Медина с такава радост и пишност, пейки и свирейки, сякаш са тръгнали на брачно шествие, но тяхното военно оборудване, недвижимо имущество, като овощни градини и така нататък, останаха в ръцете на мюсюлманите, тъй като това богатство е придобито без никаква практическа война. В светлината на исламския шерия
привилегията за разделянето му е била единствено в ръцете на пратеника на Аллах, Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям, който разделяйки това богатство между бедните е разделял между бедните мухаджирини, чието средства за препитание все още се поемат от имотите на ансарите, и според първоначалната система на братство, по този начин ансарите непряко също станали партньори и в това богатство от тази печалба. Когато Бану Назир тръгнали от Медина под надзора на Мухаммад бин Маслама, някои от ансарите се опитали да възпрат онези хора, които всъщност бяха от потомството на ансарите, но бяха станали евреи поради обетите, дадени от Ансар и Бану Назир, пожелаха да ги вземат със себе си. Това искане на ансарите обаче беше против и следното исламско разпореждане е било, че не трябва да има принуда по отношение на религията. Следователно, светият пророк салалаху алейхи ва салям се е противопоставил на този случай, представен от мюсюлманите, и издаде заповед, казвайки, че ние не можем да спрем човек, някой да напусне, който желае и който е евреин и желае да напусне. Въпреки това, двама мъже от Бану Назир станали мюсюлмани и по свой избор те останаха в Медина. В едно друго предание се разказва, че светия пророк наредил на Бану Назир да се придвижат към Сирия и те не трябвали да останат в Арабия. Въпреки това обаче няколко от техните вождове, като Салам бин Абил Хукейк, Кинана бин Раби и Хуей бин Ахтаб и така нататък, както и част от техните обикновени хора, се преселват на север от Хиджаз, в прочутото еврейско село Хайбар. Хората на Хайбар ги посрещнали с отворени обятия и тези хора в крайна сметка станаха причина за много опасни бунтове и подстрекаване към война. След напускането на Бану Назир се счита за фай или това богатство, получено от неверниците, без да е имало война, отишъл при светия пророк салалаху алейхи ва салям, което зависело изцяло от него как ще го разпредели. И светия пророк салалаху алейхи ва салям разпределил цялото богатство, получено от евреите, което включвало оръжие и между мюсюлманите, така че те да могат да използват тези неща в името на добродетелството, както Аллах казва в свещения Коран.
и каквото Аллах е дал на своя пратеник като спечелено от тях, вие не сте искали нито кон, нито камила за това, но Аллах дава власт на своя пратеник, над когото пожелае, и Аллах има власт над всичко. Всички ансари били инструктирани да бъдат доведени пред светия пророк и им предложил, че може да раздели тази печалба между ансарите и мухаджирините, в който случай мигрантите все още ще бъдат зависими от ансарите. В противен случай светия пророк салалаху алейхи ва салям предложил, че може да даде цялата печалба на мухаджирините, така че те да могат да станат независими и ансарите повече да не трябва да споделят своите домове с тях. Въпреки това, в израз на голяма любов и преданост, ансарите казаха, че не само ще продължат да споделят домовете си с мухаджирините, но и спечеленото от тази битка, получена от Бану Назир, все още може да бъде дадена на мухаджирините. И така завършила тази битка при Бану Назир. Един от ансарите казал, че каквото сме им дали на мухаджирините, нека остане в тях, както и днес всичко спечелено от Бану Назир също може им да дадете, без да имаме нищо разпределено от това на нас. Но мухаджирините казаха една молитва към светия пророк, че Аллах направи милост да има над поколението на всички ансари. Освен двама ансари, на други не им било дадено от тази печалба. На други ансари, само на двама от ансарите бе разпределено, тъй като тяхното състояние е било в затруднено положение. И така всичко това бе разпределено между мухаджирините и само на двама ансари. Тук завършвам споменаването на Бану Назир,
събитията от Бану Назир и в бъдеще ще спомена други събития. Сега искам да призова за молитви, да продължите молитвите към Ахмадите в Пакистан и в състоянието на света. Нека Аллах като цяло подобри състоянието на света в мир и сигурност и да пази Ахмадите под своята защита. Молете се и правете молитви за общото състояние на мюсюлманите по света, за да могат да се разпознаят имама на епохата и възстановят своето достоинство. Изглежда, че със сигурност ще има война въз основа на посоката, в която се движи светът, но нека Аллах защити всички Ахмади и всеки невинен човек от лошите ефекти на войната. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.